Толкова работи по-бързо, няма това нищо. Немай да разтоваряш. Седи това разбор. Добре, това примерно, какво твършиш ти да свършиш? 30 шлюпки. 30 ще ги свали? Как бе, човек? София с това карат буклука и се убиват за това нещо. Те там, нали, е паспали. Но това да учили балирано, да? Буклука е... Мога им такива само. Удобно е. Такъв не е едва за сега. Ще му дигнем малко цената. Те ви няма от некъде как се купи